Какво става, хора? Аз ми вчу днеска. Това ще е петия епизод, ако не се лъжа. Пак ще играем с този скин. Вижте, че сме 6 лева. Като станем 10 лева, ще отключим ето този скин. Така. Ще си играем с това. А в то ще го клътна по-късно. И то. На кое място сме? 76. О, мале. Док, куче. Този клип е специално за всички, но най-специално за Валю, защото много му благодаря за коментарите. Валю Иванов, много му благодаря за коментарите. И за всички специален, но за Валю най-много, защото той ми показа как той ми даде коментари и на него съм най-благодарен. Пич, този клип е за теб. Защото обича Агарио. И тия другите, които се абонираме за мен, също обичат Агарио. Така. С това може би ще снимам. Не Агарио. Никой не ми е гледал клипчето на това. На там, как се казва това е? Как се казва? Хедсокър, да. Защото че не ви излязло. Сигурно спите или нещо се заети, не знам. Сигурно ще ми го гледате, не знам. Охо! И да се разделя и има игра. Само да свършим тази игра и ще направим друг шки. Тия се хранят. Не, защо? Така, ох! Не! Сега ще се кръстим България. Така. О! Чао! Но това не му се размине толкова лесно, хора. Там имам по-хубав. Някой ма храни. Някакъв ДЦК, ау. И аз ще крия тук, че никой не ме уби. Ах, то сма храни, ма. И аз като си блея насам там. Храни ме! Благодаря. Ама той храни него. За тези, които не знаят, имам нов протектор, само да кажа. Бегай. Ех! Какво си пак ти с реклами, бе? Не! Сложно да си купим някой скин. Не искам. Така... Сега ще стига. Ще игра.
Този гриб ще правя малко смешки. Чекрек, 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 чекрек. Прилеп такъв грозен. Вече почвам да се стягам. Не! То на първо място. Как ска? Темпро. Да, точно. Това е темпро. Всъщност не, да е на второ място. Как ме изяде, бе? Така... И хора, това е последна игра. Това е много дълго. Така, сега ще го фанеме то. Го изядеме. Той пък кога е станал голям. Това ще бъде последната игра сега. Не точно толкова смешки прави. Не. Така. Кан. Спапкам сладичко. Охо. Това е някакъв мисъл гензи. Ще го изпапам за закуска. Айе! Бих го. Хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се ви харесва. Ако така, дайте палец нагоре, абонирайте за канала, кажете на приятелите ви, роднини да се абонират за мене. Аз също ще се абонирам за вас. И чао от мен, това ще бъде за сега. Ще се видим после по-късно. Защото това имам да уча. И чао!